Значи, ако искаш, да навлизай вътре в тенджерата, като кипи вода. Добре, като температура колко е? Ми е вери вода. Що, под 100, над, над 100 градуса. То доста бързо, само го изместихме. Да, бе, виж колко, гледай само, сега ще загори, трябва да го обърна. Тук може да се скъпваш абсолютно всичко. Разбираш, просто трябва да го обърна, иначе ще загори. А, то между другото температурата е, аз сега гледах към 26-7 градуса, не е нещо много... Си от слънцето. Може но... да се използва и през зимата, лятото, смисъл... няма значение къде, само облаци да няма. Верно, че не е много такъв топъл ден, колкото да изглежда слънчев. 26 градуса е мисля. Замери се на изгрева, трябва да го обърна. Така е. Да, няма как да се... Дори през зимата може да се използва. Верно, наистина, няма пламък, няма ток. А тук не е и горещо. Може да се пипне. Горещата част е тук. Само тенджерата. Просто отразява. То ги концентрира. Да, точно така. В, даже и много интересно. Ние толкова, защото се събират на четива трета на тенджерата. Интересно. Ти кова манджа? Боб. Това е консерва, ето къде сме си ходи. Да. Тестово. Значи доста бързо. Два минути само. Два минути само нещо. Ясно, виждам. Само сменихме... Не искам да кажа, може да не се готвя в момента. Ясно. Що добре? Ще пестим електроенергия по този начин. Колко струва конструкцията? Ама... Това ме времето си на това събрал. 800 евро приблизително. Конструкцията, 1600 евро. Горе-долу, условно. Цена на продаване. Цена на продаване, да. Добре, добре. Е, Германия. И до към какво... Значи, просто ако... трябва да се настрои подходящия начин, предполагам, не знам дали го си това. Просто сянката трябва да пада точно под... Къде трябва да прави точно? От бота? Да. Трябва да се отразява дълго. Трябва да бъде насочено да се прави нещо. Чакай, ще се прави нещо. Мислиш как сянката се мисля. Вижте там. Ох, вижте даже. Ясно, ясно. Лошото тук е, че трябва да готвиш със слънчево чело. Сърва, не ти блести. Да, вижда се съм. Обърна да имам бюлетенчето. Добре. А, да го махам. Добре. Тук може да ги